приятели! Здравейте! Така, Водрин, знаете, марката, Даниел Роси, магазина, има два магазина. Значи, сега ще показваме кожени якета, които са на промоция. Качпара 250 лева. 250 лева. Кожени якета, приятели. Паролата... Естествена кожа. Естествена кожа. Паролата... Меридиан ТВ. Денислав Алексиев, Меридиан ТВ и пазаруване в Одрин. Сега, магазина, знаете, имат два магазина. Хора имат официални костюми, също предишните видеа може да гледате. Сега, нека да видим тук какви неща имат. Тук дизайна по-спортно, по Даниел Роси дизайна. Нека да видим, ето. Звездата на Даниел Роси, новия костюм. Хайде да видим вътре, приятели. Хем цените да видим какво се случва. Ето обувки. Машаллах. Каштумар е в арабе? 40 до 44. Ето новия костюм. Много питате такива костюми, шикиозни. Обаче преди това, Даниел Роси, естествена кожа. Ето, кожените якета, агнешко. Така ли? Машала, ако ще ма пиши ригерис. Супер. Кач пара? 250 лева. 250 лева. Супер. Я да видим този комплект, костюм. Значи, сакото. Елек, гувки и папион и колан, фул сет, 3500 лири. И с обувките, така ли? И без обувки, без риза, само костюм, сако, елек, панталон. 2000 лира. Супер. А гащите? Гащите фул сет има. Когато ви вземат фул комплект, да. Подарък? Да, подарък. Супер. Има ли различни цветове? Я да видим. Това е единствен цвят. Така. Ама това е много хубаво. А, ясно. Само сако така че пара, бе? Само сако. 1300, 1000 и бирде. И? Я да видим. Оп! Промоционите. 800 лири. 800-900 лири комплектите. Не, костюмите. Аба, 800 лира само сако. Сакото. Кеш. Кеш. С карта 900. Чека, бу. Кеш 800 зарар. Лири. Зарар, зарар. Супер. Ултра скидка. Аха. По 800 лири тези всичките, така ли? Да. Машаллах. И Даниел Роси Wi-Fi паспорт. А, тук като идвате, приятели, има интернет Даниел Роси. Да. Машала. Безплатно ли? Бедавам? Табки бедавам. Аз тук тези много харесва. Само вратовръзка. Кач пара? 100 лири кеш. Да. Супер, много хубаво. Биг сайз има ли биг сайз? Биг сайз има. 72. Пак ще мде. Да. Ще му тавели на камъсен. Машала. Супер. Хайде продължаваме. 250 лири. Кач пара. 250 лири, 20 лева. Ще ме бак панталона, чуйром. Да, да видим панталоните. Охо, 600 лири ли панталона? Ама, норм не, панталон 400 лири. Така ли? Ама, по бюклюкта панталон. Какъв гъз може да се бере вътре? 150, не знам, 64, 68, 79 размер панталон. Машаллах, машаллах. Големи размери има, приятели. Я да видиме кожените якета тука. Бизе би раздери жакетите рана сана, бе. Така, тука има доста модели. Всичките 250 лева, така ли? Нормали, кесените 320 лева. Аха. Ама, Меридиан ТВ парола, чуга видео и середен. Аха. Сен, са не знаме, че паролата заради нас. Не, видео и середен, бурая гележек. Който гледа видеото. Ейер, бана, Меридиан ТВ, Денислав Алексиев, демесе. Аха. Да? Нормал сена. Ама, дерсе, 250. Значи, само за видеото, приятели, промоция 250 лева всичките. Хепси 250 лева. Хепси 250 лева. Машалла. Саджа Меридиан ТВ. Хайде, сен да ги би тане görelim. Хайде видим по него как ще стои. Аз онжак кафе гейдем. Да. Şimdi. Кафето видяхме. Саджа Даниел Росия özel tümlü sinu. Tümlü sinu много. Koyulacı vart. Bu gerçek razmir olarak bir top numara büyük. Maşallah. Şöyle tamam. Ve süper. Bu koleksiyon estesine büyük markaların koş. 3 ay sonraki yeni koleksiyonu. Süper. Maşallah. Türkiye'deki Dostayı çok büyük markalara. Yani video tipi. Dakika. Model çalışılıyor. Model maskeri job za euro to za dolara. Tam orada sıkırıyor. Süper. Maşallah. Haydi продължаваме с други модели. Ето, приятели, кожените якета. Промоцията е много хубава. 250 лева. Кожените якета видяхме. Да. А тук какво има? Поло.
tişört, US polo. Maşallah. Da. Polo tenis kite. 400 lire. 400 lire. Nisan bu polo. Yine de Len Riza 400 lire. Oho. Dostum, modeli ima prijatelji kato izvate. 400 lire. Keš, kogato. Da. Da, keš. Ja da vidim tuka sa koto. Eto. I, izvinit. Toba, opa. Izvinit. Riza, moj Riza. Toj bulgarski, ali. Da, Daniel Rossi Riza, fabrika, Pierre Cardin, Cacharel, US Polo i Daniel Rossi. Edin fabrika. Maşallah. Една и съща фабрика се произвеждат. Много хубаво. Скардеше мен, еше, еништам. Машалла. Маша, негото калеко работи в фабриката. Така, ето кой жирното е яки, приятели. 250 лева. Този модел много ми харесва. Ето ципсто. Така, затвориме. Вътре също има джобчета. Я да видиме. Супер. Значи юро, долар. И тук скрити неща, злато. Може да оставите, приятели. Магазина, знаете, Даниел Роси, когато идвате, ела насам. Ела, геля, биге. Даниел Роси, когато идвате, приятели, паролата е пазарване Фодрин, Денислав Алексиев, кожените яките видяхте и костюми също, той стои на горния магазин. Приятели, Даниел Роси от тук адски много доволни клиенти има и аз като доволни клиенти има магазина, продължавам да снимам. Благодаря на него, Даниел Роси, господин Метин, тешекър да резава бъде гюзен кампаниялар ичин. Приятели, промоциите ще продължават. Кожените якта, спортни сака, тениски, мениски, абсолютно всичко, приятели, като идвате с Арашна улицата, Даниел Роси.